От 1 февруари всички деца до 14 ненавършени години ще пътуват с безплатна карта в градския транспорт. Това става възможно след решение на правителството, което още в края на миналата година прие промени в нормативната уредба, регламентираща субсидиите и компенсациите в обществения транспорт. Децата от 0 до 7 години пътуват в вътрешноградския транспорт с карта за безплатен транспорт. Важно е да се знае, че тази карта важи в цялата страна. И в Бургас, и в Варна, в София, където отиде, във всякакъв вид транспорт. Автобусен, трамваен, метрополитена, във всякакъв вид транспорт. Но за междуградски транспорт децата от 0 до 7 години е задължително да пътуват с билет с нулева стойност. Това много държа да го кажа, за майките да го знаят, защото това е превозният документ на децата. Картата за вътрешноградския транспорт и билета, който струва 0 лева за междуградските линии. Новото, което е за децата от 7 до 14 години, също имат право да пътуват вече с карта за безплатен транспорт във вътрешноградския транспорт. А за междуселските, за междуградските линии пътуват с 50% намаление. Всички тези превозни документи се издават, законодателя така го е разпоредил, се издават на база предоставен акт за раждане. Затова апела ни е към родителите или да имат копие в себе си, или дори и снимка на телефона важи, така че когато се издават тези документи, да предоставят акта за раждане, за да може да се издадат превозните документи. От преференциални цени на билетите вече ще могат да се възползват и хората с увреждания, които имат намалена трудоспособност до 70%. Те ще имат право на отстъпка както за градските транспортни линии, така и за междуселищните в размер на 25%. Има и няколко категории пътници, които пътуват безплатно. Това са военноинвалидите, военнопострадалите, ветераните от войната, които вече, честно казано, се броят на пръсти. Ние в нашата община последните 2-3 години нямаме такива издадени карти. Многодетните майки. Хората, които вече имат закупени годишни карти за обществения транспорт, ще имат право да ги преиздадат, за да се възползват от новите по-изгодни условия, които влизат в сила от 1 февруари. Къде в Пазарджик могат да се получат такива документи? За вътрешноградския транспорт, автобусен и тролейбусен, на бюрото за абонаментни карти на улица Екзархиосиф, на спирката пред Младежкия дом. А за междуградските пътувания на всяко едно, на автогарата и на всяко едно билетно гише на различните превозвачи. Стига детето да отговаря на тези критерии, с предоставяне на акта за раждане, то може да пътува по междуградските линии с 50% намаление. Абонаментната карта ще съдържа снимка за възрастовата група от 7 до 14 години. Срока на валидност на картата е или 365 дни, или до навършване на пределната възраст на детето, даваща това право.